Здравейте на всички, аз съм Ацпек и днес ще играем Clash of Clans. И така, здравейте на всички, аз съм Алекс и днес ще играем Clash of Clans. И нека да започваме. Ще ви кажа, които знаят тази игра, да joinат в клана ми. БГ. Ето Sky, ето подробности. Най-много, минимум 200 трофеи за джойнти. И съберем поне там 30 човека. Ще може да направя някой от вас. Ще гласувате в YouTube, пишете коментари за групата и всичко и аз ги гледам и ще ги оценя и ще ви кажа кой ще бъде ко-лидер. Така става, напишете в края на клипа. И да, исках да ви кажа, ще правим giveaway. Ще напиша тук в страницата. И да, и това ми се даде за клипа. Но преди да е приключил клипа, ще направим един рейд. Ето, с тези герои. Тук. И един рейд започва. Ето. Така, ще бъде някой, който... Ето, този става. Ето. И този ще бъде... това ще бъде поне най-лесния рейд. Лица коса. Съм два барбериана. Всички почват така. Така слагам. Така. Мислите, че съм голям, но не. И така, виждате коста са. Бум, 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 бум. И да, подробности за играта ще направим в другите клипове, но само напишете долу в коментарите. Дали искате още клипове на Clash of Clans, дали искате да джойнете в групата и ще има giveaway за ко-лидер, т.е. лявата ръка на лидера. И да, мисля това да паре и са, като виждате, има купи, безплатни даже. И да, мисля това да бъде за епизода. Но... като... ви вкарам малко реплеове на атаки. Така, атака ви вкара една много хубава атака. Която се понега. Ето. Ето. Ето хора. Атакувам тук с арчери и барберани и с гоблини с идеята да взема повече еликсир. И ето, все още само да ви кажа, това ми е стратегията. Слагам арчери да бият по нещо, докато видя дали някакви капани има. То се вижда ето тук вътре. При танхала му, тъпката му. Той се прави сигурно на левел 6. И да, виждате каква ми е тактиката. Събирам тук барберяни, арчери и те ще стрелят. И ще събират ресурс. Той имаше един арчер, но... май, това съм спъркал. И това беше за атаката. Загубих 12 купи трофеи. Но това не ми пука. Защото аз не съм баш само за трофеите,
На мен ми трябва повече лекси, защото справя спел факторито. Това е много готино нещо. И скоро, само да ви кажа, скоро ще правя магъска. И това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. И довиждане.